Приятели, здравейте! Намирам се над село Джурково, в красивата местност Свети Георги, където допреди няколко десетилетия джурковци се събираха за Гергьовден, свириха на гайди, ядоха чеверме. А този параклис е част от сакрума на село Джурково, който има 6 параклиса и храм. А параклисът, т.е. един от строителите на този параклис е моя прадядо Тодор. А тук отгоре има недобре различима плочка с годината на построяване, но аз знам от нашата семейна памет. Ето вътре обзавеждането, как изглежда самия параклис с нов покрив преди 10 на години, тъй като дядо ми на време се грижеше за него и много често се влизаше, ядеше черги и така нататък. Тук се намира и една от иконите, които аз най-много обичам и когато дойда тук винаги се кланям на нея. Света Богородица Млекопитателница.